Следя процесът на внос на отпадъци в България почти от 10 години. Процесът се промени в две посоки. Едната по отношение на количествата станаха повече и другата по отношение на затаяване на информацията все по-скришно става. Предприятията още в далечната 2005 до 2006-2007 е започнало инвестиционно намерение, в което е заложено подмяната на горивната система или възползването с алтернативни горива. Още тогава. Лично за мен беше така голяма изненада, пак казвам. Аз разбрах в 2015 година. Вероятно в него период на никой по никакъв начин нищо не му е говорило, като се казват алтернативни горива или RDF. През 23-та година са малко по-малко от 70 000 тона са влезли в България. Говорим за висококачествен RDF. През тази година очакваме количеството да падне драстично, поради това, че работим с местни доставчици и развиваме приоритетно местния пазар, защото ние сме местен производител и смятаме, че решението, което даваме при употребата на алтернативни горива, заменяйки традиционните фозилни горива, е директно решение на проблема с депонирането на различни видове отпадъчни потоци в България. Употребата на алтернативни горива в циментовия процес има за цел единствено и само да намали потребата на фозилни горива, имайки предвид въглища, петрококс или газ, и по този начин ние намаляваме въглеродния си отпечатък. Разбира се, само 30% от общия обем на емисиите, които се генерират в нашия завод, са свързани с горивен процес и поради тази причина имаме ред инициативи, предприети и проекти с цел да бъдем първия въглеродно неутрален циментов завод в Източна Европа. Циментовите заводи не изгарят отпадъци. Те утилизират отпадъци, защото циментовата пещ е единствената доказана безотпадна технология, когато говорим за край на отпадък. Какво имам предвид? Когато говорим за инсинерация, обикновено отпада една остатъчна пепел в порядъка между 15 до 21-2%, която е най-общо казано минералното съдържание на всеки един вид отпадък. Поради високата температура, която имаме в нашата пещ, която силно се отличава от температурата в инсинераторите, първо. Второ, факта, че над 1500 градуса металната решетка се разпада и всички тези минерални съдържащи влизат в съдържанието на нашия клинкер, ние нямаме остатъчна пепел и това е лесно проследимо. Това е технология, която се ползва вече над 20 години в глобален мащаб. Изгарянето е една от формите на утилизация. Утилизацията е наименованието на целия процес, в който вие третирате един продукт, така че да го направите безвреден или да промените неговата характеристика. Утилизацията може да бъде чрез изгаряне, обикновено чрез плазма, може да бъде третирано с пара. Има много видове утилизации и различните видове утилизации водят до различен вид следващото трансформация на продукта, който те са утилизирали. При всички положения трябва да намалим общия обем битови отпадъци, които стигат до депата. Защото всичко, което стига на депа, вече произвежда метан и така нататък и така нататък. Тоест, това е далеч по-вредният процес. Ако трябва да сравняваме по-добрия вариант между изгаряне и депониране, бих казал, че няма такъв. И двата са еднакво вредни. Добрият вариант е да генерираме колко се може по-малко отпадъци и такива, които имат своя път в кръговата икономика. Било то чрез рециклиране, било то чрез преминаването им в друга форма на използване. Като изключим чистата газ, метана, който при изгарянето се отделя от него водни пари и въглероден двуокис. Всички други вещества, които се изгарят, поради едно или друго съдържание в тях, не е чисто CH4, което е въглеводород, те остават, след тях остава някакъв отпадък. А пък азотните окиси, които се отделят при всеки един процес от горение, те не са част от веществата, които изгаряме, те са продукт на образуват се в процеса на самото изгаряне. Азотните окиси. Всякакви такива окиси, като азотни окиси, серни окиси, ако имаме сяра в съединенията, те са причинители на така наречените киселинни дъждове, попадайки в атмосферата. Пречистващите филтри, които се слагат на
комиите на предприятията до голяма степен улавят падъчните газове. Проблемът с филтрите е, че това е едно доста скъпо условие. Имам монтирана измервателна станция, която е тук непосредствено близко до общината, в която отчита стойностите. Очевидно е, че няма такива драстични или нещо притеснително. Коментирам това, което виждам от измервателната станция. За съжаление, през годините и аз, откакто съм кмет, и преди мене, разбира се, кметовете са подавали искане до Министерството на околната среда и водите да се монтира още една станция, която да е в непосредствена близост до промишления комплекс. За да има възможност тази измервателна станция да отчита реално по-близко, но до ден днешен все още няма. Многократно ни е отказвано. Предвид концентрацията на промишлеността, която е в непосредствена близост до един от кварталите ни, и реално оттам получаваме най-често сигналите и реакция от хората, считам, че от тази гледна точка би трябвало да се предприемат действия и да се монтират, но до ден днешен все още не сме срещнали разбиране. Завода е на 24-часов мониторинг. Всички филтри, инсталации, когато завода работи, са активни и работят. Абсолютно постоянно сме в процес на замерване, защото за нас утилизацията или използването на RDF не е самоцел, т.е. основният процес, който нас не интересува, е да произведем крайния продукт клинкер, в последствие цимент. Миналата година успяхме да завършим с 75% заместване на алтернативни горива. Тази година очакваме, че ще постигнем по-висок процент. Ако всичко, дай Боже, върви както сме го планирали и нямаме някакви изменения, би трябвало да приключим годината в порядъка на около 78-9%. Това е целта за тази година. Дай Боже, в скоро време стигнем и 100%, защото това ще значи, че изцяло сме махнали емисиите, които са свързани с традиционните фосилни горива и ще сме постигнали една от целите си по пътя към декарбонизацията, която сме си заложили като компания в България. Еко-Варна създаде първия репортаж дестинация отпадъци през 2020 година. 4 години по-късно, благодарение на Heidelberg Materials Девня, успяхме да съберем гледните точки по темата, освен на неправителствения сектор и местната власт, и на бизнеса. Въпреки различията, които имаха участниците, те бяха единни в едно. Необходима е втора мониторингова станция в промишления квартал на Девня, защото гражданите имат право да бъдат информирани. В никакъв случай това няма да промени нещата, в смисъл такъв, че тук да стане рай. По-скоро това трябва да дава обективно картината, екологичната картина, тъй като ще е в непосредствена близост до промишления комплекс.